Кажете кога сме готови. Никой не е прегърли и целуне. Батяк, тих търк. Мечтаех в моретата да бродя кът. Ей, майка. Вие ще ми ядете. Аре бе. Добре. 3, 5. А, без дънки няма да не знам. Оп, задръж. Пустинята и шамара е цвете. Можем ли да го вържем от тук до края? Ние може да направим един-два тейк. Може ли? Да. Да, с една мацка искам да го направя. Искам и аз да го направя някой. Айде, давай. Зебридамен, зебридамен, зебридамен. Пак избива, бе. Еми избива, защото много си го усилил, няма ли? Добре, ще се върим. Учат, учат, учат. Ама глухи. А, да. Давай, давай. Чу. А, да, така. Да. Малко. Добре. Еме, работи камера. Айде. Чуй, жаби, ооо. Стой, жабо шпионска. Айде. Всичко може, моята възраст средна. То тек по-добре става, да. По-добре, да. Няма да седам, няма, няма, не, няма, не, няма. Няма да седам! Има още един куплет. Що? А, верно. Добре, продължаваме от третия куплет. Третият куплет е наред, е наред. Третият куплет е наред, е наред. Да, да, ако само по цели темпото... Темпото се определя според ъгъла на гърба на Боби. Трябва. Някакви странни костни ти стърчат. Не стърчат. Окей. То това е. Странни костни. Лов сон. Трябва да се запиш. Костни стърчат постоянно, бе. Омръзна ми да се... Омръзна ми ужасно, братче, тази песен. Тая песен ми писам след... Ще запишем другата и после ще върнем на нея. Е, така трябва да се свири на китара, братче. Не! Мога ли ти съм ще пина кафе? Моля ли? Аз правя кафе. Айде да правя втори тек. Втори тек. Втори тек, да. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, да, чекай пак. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три и... Последно. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три и... А, майка му да еба. Не, не. Дай, че свърши лентата. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три и... Дай, па, последен път повече нямате тормоз. Е, мами, последно. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три и... Нищо, ние сме добре. Е, добре, последна, айде. Последна, айде. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три и... Абе, аре, свирим нещо друго, че... Айде, бекъп. Той тек беше по-добър според мене. Ами спорт. Да, от страх началото обаче. Фок! Спорт. Добре, айде пак. Добре. Ма бегам, защото се опитвам да те чуя, копале, трябва да се... Избица. Аз се бъл по тебе. Не се води по мен, що за глупост. Майка му! Добре. Оле, пак. Глупости за тях. Има ли флоу? Дали ли, че ме гледаш това стихотно? Още един път. Е? Още един път. Ми е такова някакво.